Да, има две великолепни дъщери, Моника и Памела. 20 професионални мача! Пламен Гешев! Ще използвам естествено другата пауза. А сега... Рик Соболен. Втори ринг. И току-що ми съобщиха технически нокаут. Победител в тази среща Пламен Гешев! Спортен клуб Спартак. Чудесно, дами и господа, а сега искам отново, нека да помоля боксерите да помогнат на Мария Тодорова, ще пее специално за вас сега, дами и господа. Момчета, бихте ли помогнали? Да, ето го, Румен ще помогне веднага. Разбира се, там микрофончето трябва да се отмотае, Румене. Знаете, ето техническото лице идва веднага. Дами и господа, искам да ви кажа, че чухме подхвърления тук някъде в залата. Да, наистина по пишност нашата певица може да ви напомня с нещо Сашка Васева, но забравяйте, че Сашка Васева е от Дупница. А Мария Тодорова е от Плевен. Един е животът. Поздравявам специално от моята приятелка доктор Диана Ботноева и нейния приятел. И поздрав и за Сашо Ценов. Ти пак ти можеш до края да го.
Сега ще помогнем.
Да, че... Така, сега, разбира се, дами и господа, искам да ви кажа, че нека заедно с вас, с огромни аплодисменти и викове, да благодарим на организатора на това великолепна, тази великолепна гала вечер, а именно спортен клуб Никола Колчев с президент и главен менеджер Васко Ковицки! Васко Ковицки! И не чуя вашите викове! Благодаря ви, господин Ковицки. Сега, разбира се, нека да благодарим, разбира се, на любезните домакини, а това е консорциум АВИВСИЕ. Това е Виктор Цеков, Людмил Цеков и Нинко Христов. Също така, разбира се, ето ги, не чува вашите аплодисменти или кое, дами и господа? Къде са? Също така, разбира се, да благодарим и на фирма Булком. Къде е? Ето го, ето може би там е президента на фирма Булком. Разбира се, нека да благодарим и на фирма Анома. Не чувам вашите аплодисменти или кое, дами и господа? Фирма Анома, производство на малотрайни и трайни баварски колбаси. Разбира се, тук е място да благодарим и на заместник управителя на ЕКОЕЛ. И къде, къде са ви аплодисментите? Нека да ни забравим и треньора Илян Ангелов. Трети на световното първенство Белград 78 година, заслужил майстор на спорта, шампион на България и спортната звезда на Плевен. И разбира се, чудесно, благодаря ти, Румене, за това, но естествено до мене стои супервайзера на Българската федерация за професионален бокс Василий Ходяков. Василий Ходяков! И още, ето, току-що ми съобщават една много пресна информация, аз мислих, че сега ще закрием това нещо, но ви очакват още три срещи по бокс тук. Така че останете, останете още по местата си, не си тръгвайте и още три срещи специално за вас. Категория до 71 кг Детелин Петров, спортен клуб Никола Колчев срещу Николай Стефанов, Скорпион Плевен. Уважаеми приятели на бокса, искам да ви кажа, че Скорпион Плевен е кикбоксов клуб и бокс под ръководството на световният шампион за професионалисти Камен Пенчев.